да се изнасят навък. Така, младите не знаят, но по-старите знаят тая работа. И изнасянето им беше престъпление. И след като те не му разрешиха никъде да ги употреби, му ги взеха на границата. Но това са бели кахари. Той остана да обжалва тази работа, защото никой не можеше да побере, че можеш да спечелиш по честен начин с държавен договор, с договор с държавно предприятие, като беше цирка, да спечелиш честно някаква сума, да искаш да я вложиш за благото на българския народ. И те затова да те обявят едва ли не за престъпник и да ти ги вземат пари. И обжалва, разбира се, без полза, но ние имахме полза от цялата тая работа. Деца казва, това беше карма, това беше съдба. Той остана две години в България и неговите упражнения станаха много популярни и много хора, които тогава почваха и навлязаха и после станаха йога учители и поведеха така в по-добри времена много хора. Като Венцислав Евтимов, като Ани Павлова, като Тошко Захариев и айде избягаме този Лучански и така нататък. Веско Лучански и други, други, които сега имат центрове, които разпространяват, получиха тези първи уроци от Свами Девмурти. И сега имаме щастието той отново да е сред нас, макар той да не е този лъв, тази хималайска мечка, както се го наричали, а да е един възвисен човек, който ни носи същите знания и същата доктрина. И може би и по-голяма енергия. Искам да представя, това е Читранджан Кумар, неговия сътрудник, специалист в йога, много добър изпълнител, който е и добър лечител с йога системата. Ани Захариева се превежда и нашата колежка. Соня. Първата преводачка. Соня Гейл. Тя тогава също е превеждала. Тогава основната преводачка беше, че ще кажем с благодарност, Бог да я прости, Вера Гилгилиева. И също Вера Гилгиреева was the best interpreter during the conference. И преди да открием лекцията, искам да кажа, че тук е Светослав Дойчинов, благодарение на чиято материална подкрепа мога да се осъществи това хубаво начинание. И this meeting right now. Тук съм аз и Катя Стоянова. Благодарение на усилията, на която минаха всички формалности около визи, мизи и разни други такива тежки неща, тъй като сме в еврозона. Тя е ръководителка на Рейки Център. И сега искам да дам думата на Венцислав Евтимов да каже няколко приветствени думи, след което ще проведе това практическо занятие. Хариом, приятели! Хариом! Благодаря! Благодаря! Благодариме. We thank. Преди всичко. Before all. На Бог. To God. И всички тези, които ни помагат. And to all those who are helping us. Че ние. Because we. Сме още сливели. Because we are so happy. Да посрещнем. To meet. Свамиджи. Свамиджи. Дев. Мурти. След 40 години. After 40 years. Точно 40 години ни делят. Когато ние бяхме започнали вече йога,
И както знаете, зародиша беше първата ученическа секция в Техникум Кил, чийто преподавател бях аз. Започнах 65-та. I began it and Девмурти, с вами Девмурти дойде в 69. Тоест 4 години years, ни делят от тази среща. Създадах секцията 66-та година, за да мога да споделя това, което в продължение на една година успях да се излекувам от болести, за които ми даваха да живея тогава в Христовата възраст няколко месеци. Чрез йога аз възкръснах. Бях толкова благодарен, че създадах тая група. Светъл ден беше, когато 69-та година получихме разрешение да приемем този в момента, който виждате Риши Свами Девмурти. И в моята брошурка, която е дадах и на неговият ученик, и лично на Свамиджи, пише Свами Девмурти, посетил България, Техникум Киров, 1969 година. Спомням си, той дойде като една хала. Като една хала, истинска. Беше очарователен за всички нас. Направиха демонстрации. Тогава беше неговият син и един негов демонстрант. Нашата ученическа секция заедно с мене проведахме упражнение като знак на гостоприемство да му покажем нашето съпричастие. Много интересно беше, че по едно време Свами Девмурти каза на тези, които го слушаха, да се отдалечат. Някои се обидиха и попитаха защо? Ами защото миришите. Вие сте месояди. Вие ядете мърша. И пота ви мириши. Тогава имаше, показаха неговата дъщеричка, която има на моята книжка. И запомних, че той каза, че това е неговата майка, преродена, която се е върнала в техния дом. Това не направи впечатление. Тогава да вярваш в прираждане беше нещо секта. След това ние разбрахме, защото семейство, моето преклонение и в памет на тях, отдавам и този щастлив ден, в който се срещаме с Свамиджи, Асен Миланов и Иванка Борисова, които първата книжка, в която Девмурти е също бил в дома и госпожа Персийска. Госпожа Персийска. И след това разбрахме, че имал проблеми с съда по отношение, това ви обясни Наско. Няма да ги повтарям. И той след като вижда това нещо, сподели с нас, че дори да го осъдят на смърт и да го обесят, ще обесят неговата кълъвка. They will hang only, но не Ананда Майя Коша, но не душата му. And the body, but not his soul.
Парите, които той не можеше, той ги беше отделил за неговия ашрам в Западна Германия. И тогава парите той ги даде на нас, българите, особено последователите на йога, да направят един вегетариански ресторант. Мои връстници, мои връстници и по-млади, може би, си спомнят, че това беше първият вегетариански ресторант, след като имаше един на граф Игнатиев, по-възрастните си спомнят, който беше закрит. Така че ние ходихме често и семейно, ние вегетарианците, защото аз благодаря на славите в Мурти.